Добре дошли, скъпи родители, уважаеми гости и скъпи деца, за вас и за нас това е последният празник, в който сме заедно. Днес сме ви обещали, че ще има и сълзи и радост, но мисля сълзите да ги пропуснем, така че да има само усмивка. Пожелавам ви приятно гледане. Ще ви припомним какви бяха тези деца мънички, плахи, когато дойдоха в нашата детска градина Чиполино. Сега ще ги видите. И какви днес са страхотни, пораснали. Ще ви припомним от малки до големи как премина нашия живот в детската градина. И друго, вие трябва да разберете, готови ли са тези деца да постъпят на есен в първи клас. Накрая вие ще кажете. Последната дума е важна. След това бяхме едни сладки малки барборани и сега сме такива, но бяхме още по. Ah
конкурс всички ние сме избрани. Често правиме вели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме вели, но когато решим, ставаме добри. И първите деца ще открият празника със своите стихотворения. Божена. От крехката розова пъпка разкоша разцъпва света. От малката първата стъпка започва най-дългия път. От борче разперва се бора, от зрънце пшеничният клас растат и великите хора от малки деца като нас. Нека децата живеят задружно, нека да имат каквото е нужно. Нека да имат бащи работливи, нека да имат майки грижливи. Весело слънце да грее на тях, вре да се радват на детския смях. Нека да играят на воля в поляната, нека за тях да е мирна земята. Бяхме мънички дечица, мама водеше ни за ръчица. Детската градина скъпа, а сега напускаме с мъка. Мъчно ни е да се разделим с куклиния кът любим. Сегашките цветята с купчетата и децата. Бързо лятото ще мине и звънчето светъл глас ще не викне в първи клас. Чамчи нови в ръцете и усмивка на лице. Често ме разпитват вкъщи за неща и ние същи колко прави 5 по 5, как водата става в лед, слънцето къде залязва, братчето ми как се казва. Търпила къде ти умува, млечката какво се умува? Че любопитни хора питат, без умора, никой ли от тях знае, че на нея ми се играе. И преминахме също през една песен и няколко години. Тичайте! Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Градът тича, слънцето тича, тичайте да го хванем. Градът тича, слънцето тича, градът и слънцето. La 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 la. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Ние сме малки, градът е голям. Ние сме малки, светът е голям. Затова обичаме слънцето, затова обичаме утрото, затова обичаме деня. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е наш. Тичайте, градът е ваш. Ние сме малки, градът е голям. Ние сме малки, светът е голям. Затова обичаме слънцето, затова обичаме утрото, затова обичаме деня. La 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 la
Така обичаме да тичаме и да играем навън, но е време да покажем къде сме сега. А сега сме на прага на първи клас. И дойде време да покажем на всички наши гости, че сме готови. Аз така мисля и госпожа Борисова, че сме готови, но трябва и да ви докажем. Деца, отдолу под столчетата имате едни дълги листчета. Вземете си ги, обърнете ги и сега ще покажем на нашите гости, че знаем буквите. Дори може, повечето могат вече и да четат. Който вярно ли е? Вярно ли е? Вижте, кажете дали е вярно или не? Вярно! Браво! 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 Велика? Обърни. Браво! Вярно! Вярно ли е трудна дума? Браво! Браво! Много трудна дума на тези децата. Теби? Браво! Браво, вярно! Вярно, дълга дума. Браво! Браво! Лодка, браво, вярно. Точно така. Браво. Вярно е, да. Браво, дълга дума и прочете. Браво, жена. Вярно. Роза, браво. Браво. Вярно. Теча? Аз казвам буквичките, те всички прочетоха думите. М, О, Л, И, В. Моля, браво. Вярно. Моли, да. Браво. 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 Всички деца се справиха, вие съгласни ли сте? Не можем да успорим. Браво. Време. Беше изненада за тях. Никой не знаеше каква дума ще му се падне и какво ще бъде. Време е да продължим с нашите стихотворения. Следваща групичка деца. На купленото царство иде края. Голяма съм и вече всички букви зная. И след вечеря, без да сбъркам стричка, на глас започвам да чета самичка. Тогава лампата по-силно бляска, черешата отвън ми ръкопляска, прозореца звездите се нарежда и мълчаливо с почет ме погледа. И само фънкава унима бледа, любимата ми кукла тъжно гледа. Ставайте кукли, голяма мъничка, в първи клас аз ставам ученичка. Знаят вече да пишат малките ръчички, колелце, къмшица, кукички, чертички. Знаят да рисувам къща, чаша, стол и малко кученце вързат, но за стол. Знаем да броя от 1 до 5 и да чета буква на първия мур. Кухли, мили и добрички, не тъгувайте за нас. Други полови ръчички ще лагалят час по час, а пък ние тази есен ще постъпим в първи клас и на буквара си чудесен всеки течете на глас. Детско ядко сме красиво, волно, винаги щастливо. Всеко днем за игри, ти разни страни. Всичко с ключ, брои монети, аз вълшебния килим, на цвета летим. Не сме слънчеви деца, тичам с изпътила, ведь пламове кули от мечи строи. Време е да се раздвижим. Гайда свири, хоро се вие, мама говори. Рипнете да рипнеме, запнете да тропнеме. Хоро, рипнато, хоро, тропнато.
танцори. И сега е ред на две момчета да кажат едни страхотни стихотворения за България. Моя българска родина, с небето светло-синьо, Спирим планина и рила, като майка си ми мила. Аз обичам твоето слънце, дето грее всяко зрънце. Твоите гори красиви и сърмичките игриви. С твоята хубост се гордея и за нея песен пея. Нека вечно да е синьо твоето небе, родино. Едно голямо слънце ни топли и ни свети. Тук ли всяко зрънце, дръвче, тревица, цвете. Тук мама, дом и слънце, небето с лента синя, цветя и плод и зрънце са моята родина. България, аз пия, България, аз речам, защото и миля, защото я обичам. Следващата група деца няма търпение да си кажат своите стихчета. Алекс, Вики, Брайан, заповядайте. Степчо. Всичко първо е красиво. Първа песен, първи клас. Чанталюка за буквара и булички за дъга. Утрото врата отваря и ме води за ръка. Бронзово звънче размички птички край нас. Вижте колко е красиво да живееш с първи клас. Всички букви вече зна. Вече да броя. Така ще игра, а тетрадките стоят.
На училище отивам, ученик съм аз, малко плахо, но щастливо влизам в първи клас. Тупото в сърцето до тупа бие в мен, то усеща как по чудо цял съм променен, а промяната стана просто в миг. Казано съвсем накратко, аз съм ученик. Ето на, порасна, ученик си вече, радостна и горда мама днес ми рече. Примерен да бъдеш цялата година, да четеш, да пишеш мирничко начина. Всичкото добро е, дето казва мама, но една ме плаши от бе най-голяма. Как ще ставам рано сутрин да отивам, като бе и искам се поспивам? И сега бъдещи първокласници ще бъдат изпитани по математика, но ние нямаме никакво съмнение, че те ще се справят блестящо. Другите лищета извадете, по-малките. Готови? Хайде сега да започнем от другия ред. Ники, ти си първи. Обръщаш лището и после да го видят. Покажи го. Вярно ли? Вярно! Браво! 6 е по-голямо от 3. Браво, вярно! 3 плюс 2 е равно на 5. Браво! 9 е по-голямо от 4. Вярно! 6 минус 2 е равно на 4. 2 е по-малко от 6. Вярно! 6 и 6 са равни. Браво! 10 е по-малко от 9. И това е вярно. 2 е по-малко от 5. Да, или 5 е по-голямо от 2, браво. Вярно? 7 плюс 2 е равно на 9. 7 плюс 2 е равно на 7. Ай, 2 знака, браво. 10 е по-голямо от 7. Покажи го. 6 минус 2 е равно на 4. 8 плюс 2 е равно на 10. 8 минус 1 е равно на 7. Браво. 7 минус 2 е равно на 5. Вярно. 4 плюс 4, 1 плюс 4 е равно на 5. Браво. 6 плюс 3 е равно на 9. Вярно. 8 е по-голямо от 6. 9 е по-голямо от 6. Покажи го. Да, вярно. 7 минус 1 е равно на 6. Браво. 3 плюс 2 е равно на 5. Да. 4 плюс 3 е равно на 7. Браво. 1 плюс 3 е равно на 4. Как мислите? То мисля, че няма нужда да проверяваме. Никой не сгреши. Браво. Чудесни сте деца и всички се убедиха, че може и да смятате вече. Продължаваме с стихотворенията на Сани, Здравко и Ваня. Щанта, букварче, тетрадка, роли, в училище вляза
Коя е госпожата, още не знам, да доя разкошен букет да изям. Какво ли ще учим и пишем в клас, с какво ли ще започнем първия час. А как ми се иска за радост на мама да имам честица, толкова голяма. В чантата кутийка малка, имам новичък писалка, но в тетрадката не смея аз да пиша още в нея. Ту започва тя красиво, а след той върви на крил. Кога като бат, кой ще пише Господ. Аз пораснах и вече ще мога на училище сама да вървя. Тежка раничка на гърба си да нося, химикалка в ръка да държа. Ще изуча аз буквичките всички, ще напиша на мама писмо, ще захвърля и детските кукли и ще мога да смятам до 100. Тук децата научиха не само буквите и знаците, научиха се да рисуват, да моделират и най-важното да бъдат приятели. Но също знаете колко много приказки сме чели, са ви разказвали. И от всичките тези приказки децата са извличали и поуки. Затова мисля, че сега е време да покажем на родителите, че една такава поука, че където има мързел, Има и нещастие! Бащата и сина нарани мотиги и отишли да копаят. Като стигнали, поседнали по черешата на сянка. Като видяли бащата и сина, брабчетата започнали да оплакват. Братчо, отиде ни гнездото. Лозе гнездо прави ли се? Не бой се, бабки, аз познавам добре тези рапторчи. Сине, и аз тъни да вземе мотиката да пробва дали става, паде. Тате, много е суха земята, не става за копане. Лозе, не си имал щастие да те копаем, а щом падне един дъжд, ще видиш ли тогава? но все нещо ги спирало да го обработят. През това време
Врабците излюбили своите малки и започнали да ги хранят. Дошла есента, от това, че лозето не било обработено, в него имало гъста трева до пояс. Брей, каквите ви, какъв бурен! Не се досвайтате. Не го копахме, не го орахме. До година, ако е здраво, ще го работим, както му е реда. Прав си, сине, да починем и да вървим. Така и направи. Синът легнал и заспал, а бащата сладко запушил с лулата си. Налегнала дрянка и изпуснал лулата. Тя подпалила цялото лозе, а с него и гнездото на врабците и малките пиленца. Госпожа, да бягаме, спасявай се себе. Братчо, отиде ни гнездото. Лозе гнездо прави ли се? Където има мързел, има и нещастие. Но при нас няма мързел, затова всички сме щастливи. И продължаваме с следващите деца. Цецко, Стефан, Лино, Треси, Лъпичка. Да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя. Мирно на чена си трябва да седя. Пиша, букви чета на глас и разказвам ясно и внимавам час. Много грижи имам аз сега. Да си първокласник, то не е шега. С Богом, кукла моя, с Богом баба в мече. В светла класна стая аз отивам вече. Паднал ги в косите, трепкат пеперуди. Баба ме прегръща и се чуди. Рано поданило моето било внуче. Книгите да учи, дано да сполучи. Слънцето сияе, пред ме предръжава. С моето другарче начинало става. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, аз съм ученичка. Първите уроци видят ми са тежки, как да ги науча без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но от тази задача ще ми се наплача. О, кога ще стана толкова голяма, че да знае всичко, както знае мама. Ставам ученичка, химикалка и писалка. Няма да ни казват, тя е още малка. С Богом кукли, с Богом ръки, с Богом думи не разбрати. Буквите са като светулки, днес на празник са събрани. Нека никой не въздиша, че съм станала голяма. Първо с тях аз ще напиша най-добрата дума мама. Мирона, Дани,
буквички нареждам, пред балкона не поглеждам. В листа пиша ред по ред, буквичките нямат шед. Всички думички обичам и чета ги без да сричам, ала с радост най-голяма пиша думичката мама. С радост в училище тичам и да пиша аз опитам, не знам дали беда е или някаква се кае. Между буквички красиви, без да искам стават криви. Ту скачани, ту прави, нямат хубаво държание. Довиждане детска градина, настъпи най-трудният час. Раздяла след той ще замина в училище истинско аз. Довиждане детска градина, хей тъжи не мъничко крат. Отива си нашата дружина, тук малки деца ще играят. Започва учебна година, ще викнем привет първи клас. Довиждане детска градина, с добро си припомни за нас. За раздяла час настъпи, с Богом весели игри, с Богом ви, Госпожи скъпи, с Богом лелички добри. И понеже стана малко тъжно, обещах ви, че няма да си позволяваме днес сълзи. Затова ще изтанцуваме сега нашия танц, за да се развеселим. Вижда се краят на нашия днешен празник и със следващата песен
която е любима на всички наши деца, учителките, аз и госпожа Борисова, и госпожа Радева също, целият колектив на детската градина поздравява децата с тази песен и им пожелава да им се сбъднат мечтите точно така, както искат те. Това е любимата ни песен. Седете си на местата, седете малко да се почините. Аз ще дам думата на господин Росен Маринов, който е директор дирекция на културата. Заповядайте, той има и нещо за вас. Благодаря ви. Първо искам да благодаря за поканата и да кажа, че за мен беше истинско удоволствие да присъствам на днешния празник. Искам да поздравя госпожите, които със сигурност влагат много усилия на любов да възпитават тези прекрасни деца. И искам да попитам децата, деца, ви обичате ли вашите госпожи? Безспорно. Няма как да не обичате такива прекрасни госпожи. Сигурно ще ви е мъчно за детската градина, но така или иначе на вас се предстои училището и по тази причина, а и във връзка с днешния празник, ще ви подаря по една книжка. Добре. Значи госпожата ще ви ги раздаде. Добре. Не се разбрах. Заповядай.
оставя микрофона. Господин Маринов не знае, че вие много обичате такива книжки и лятото тъкмо ще има какво да правите деца, да се занимавате и да се спомняте за нашата градина. И така, мили гости, мили родители, дойде краят на нашето празненство днешното. Както всички деца разбраха, празника ще продължи в Корпус Юг, а ние ви пожелаваме да бъдете живи и здрави всички, и вие, и вашите деца, да имат успехи в училище и преди всичко да бъдат хора. Вярвам, че до тук сме постигнали. И ще завършим с две деца. Ще отличим. УНИЦЕФ България изразява своята благодарност към Мирона Максимова за съпричастност към децата в нужда. Децата участваха в конкурс на УНИЦЕФ и и следващото дете е Деница Климентова. И искам да завърша с думите, които са изпратили децата. Ама, извинявай. Ами тя си Лина. Скъпи деца, вие оставате най-голямо богатство на България. Независимо от мястото, на което живеете, езика, на който говорите с приятелите си, вашите сърца туптят в ритъма на обаятелните български песни и танци. Доказателство за това са чудесните рисунки, които сте изпратили за участие в конкурса. Днес вие претворявате мечтите на родителите, учителите и възпитателите, като показвате как успешно творите бъдещето си, когато сте заедно. Уверен съм, че вашите рисунки ще помогнат на благородната кауза на УНИЦЕФ за България и ще достигнат до всички ваши връстници с послание за мир и щастливо детство. На добър час! На добър час на всички!
Може ли малко тишина? Поредното прекрасно тържество изпитвам... Искам да кажа много неща. И искам да не пропусна нищо от това, което искам да кажа. Изпитвам смесени чувства. Благодарност, признателност, тъга от това, че се разделяме, но същевременно как да изразя благодарността си към жените, които отгледаха 4 години децата. Спомням се едно тържество, в което един есенен празник, когато децата ни бяха първа група. Когато влязаха нашите дечица, бяха толкова мънички и толкова оплашени. Повечето от тях плачеха, другите не знаеха какво ще се случи. Бяха много оплашени. Другите толкова весели, щастливи нашите. За тия 4 години нашите деца се превърнаха в едни, как да кажа, големи момченца и момиченца, толкова уверени, толкова прекрасни, красиви и не знам как успяхте да направите това нещо с тях. Аз ви благодаря, че всеки ден ние не оставихме децата си. Ви се грижихте за тях, вложихте всичките си способности в тях, научихте ги да пеят, да рисуват, научихте ги да четат, раздадохте се за тях и аз ви благодаря. Превърнахте ги в артисти, които изнасяха театър за 8 марта следния. Какво друго мога да кажа? Не знам. Бедни са, думите са много... Бедни, едно благодаря не е достатъчно. Много повече заслужават и... Само искам да кажа, че в живота си човек среща много хора. В различни общности се свързва, но винаги първата учителка, първите госпожи оставят дълбок спомен в живота. Аз все още помня първата си учителка, когато я видя, я гледам с такова уважение, с такава любов, с такива мили спомени имам. Трябва да ви кажа, че вие ще останете в живота на нашите деца, в живота на нашите семейства. Ние никога няма да ви забравим. Искам да кажа с каква... Тук се разделям с цялата група с учителите. Значи, това беше невероятна детска градина, невероятни учители, невероятни родители. Просто ви бяхте прекрасни. Да, аз но с вас се разделям. Така че приемете нашия скромен подарък. Ами аз искам да ви кажа, че накрая на моята работа съм щастлива, че съм с вас. Просто, не знам, случайността ли, Господ кой ми прати тези прекрасни деца да си свърша работата с тях. Благодарим. Просто влязох в групата с много обич. Не знам как се случиха нещата. Химията се случи в групата и много съм доволна и свършвам с тях. Благодаря и много ги обичам.
Искам да кажа едно голямо благодаря и на децата, и на родителите. Винаги сме срещали подкрепа и разбирателство в работата с вас и се надявам, че и така ще бъде. За децата съм сигурна, те са вече пораснали, знаещи, можещи, уверени в себе си, с което мога да ви кажа, че ние се гордеем с тях, с всяко едно от тях. Благодаря. Аз искам да кажа, че както Валя каза, първите неща в живота са най-запомнящи се. За мен това ми беше първата група и никога няма да ги забравя. И много ги обичам винаги и благодаря на родителите за доверието, с което подходиха към мен, защото аз бях един нов човек, един начинаещ учител. Благодаря на всички и много ви обичам. Дойдох средата на тяхната извън да се сприятелим и да се уважаваме един друг. И така също много се радвам за всеки един успех на всяко едно дете от тях. Родителите сме подготвили едно обучение, което е спомен. По едно скромно подаръче за тези малки работни пчелички и все така да продължават, както е пчеличката символ на трудолюбие и те така да събират брачето на знанието, както до сега ги научиха господите, да продължат напред да достойни малки работни пчелички. Така и малки скромни подаръчка, подготвяме родителите, ще ги приемем. Я оставили балоните за сега. Сами. Ето ви. Изплюзвайте генерали. Преси Женя, кое са Преси, кое е Женя? Добре. Кои деца искат да обучи? Дали?
Защото вече няма. Много съм благодарна. Кой няма още от едно детенце. Може ли ме? Вадире! Вадире! Сега ще застанем да се снимаме. Изчакай малко. Ой, има и листички! Аз не мога да я видя! Ще я видиш. Айде всички около тортата. Пичица, хайде да се подредим с снимки, да поканим госпожите. Алекс, хайде. Менете малко назад. Я й дам сега се обърнете на там към родителите, за да ви Обръща се така. Даде насам да въче. Иди малко назад. Celiczki,
Thank you.